Уважаеми колеги общински съветници, уважаеми господин кмете, на 18.06.2018 година се проведе процедура по провеждане на конкурс за избор на управител на многопрофилна болница за активно лечение доктор Киро Попов, Карлово ЕООД, град Карлово. Открита с решение 970, взето с протокол номер 37 от заседание на Общински съвет Карлово, проведено на 26.04.2018 година. Определената с решение номер 997 от протокол номер 38 от заседание на Общински съвет Карлово комисия, в изпълнение на точка 4 от горе посоченото решение номер 970 е открило заседание в 10.40. Към момента на откриване на заседанието са присъствали председателя на комисията, адвокат Димитър Христов Мелев и членовете доктор Иван Маринов Молов, доктор Катя Минкова Георгиева като представител на РЗИ Пловдив, Антон Занев Минев и инженер Янко Василев Кочев. Комисията счита, че са изпълнени изискванията на член 5, алинея 4, от наредба 9 от 26 юни 2000 година за условията и реда за провеждане на конкурси за възлагане на управлението на лечебно заведение в Закон за лечебните заведения е в легитимен състав, има кворум, може да работи и да взема решения. С оглед получените оценки от двата етапа и съгласно член 9, алинея 6 от наредба 9 от 26 юни 2000 година, комисията определя и класира кандидатите както следва. Първо, доктор Христо Александров Пелев с крайна конкурсна оценка 4,90. Второ, професор доктор Петър Христов Петров с крайна конкурсна оценка 4,35. С оглед гореизложеното, комисията приема, че следва да излезе с решение, с което да предложи на Общински съвет Карлово утвърждаването на доктор Христо Александров Пелев за управител на МБАЛ доктор Киро Попов Карлово ЕООД, от което следва да вземем следните решения. На основание член 11 алинея 2 от наредба номер 9 от 26.06.2000 година за условията и реда за провеждане на конкурси за възлагане на управлението на лечебни заведения по закон за лечебните заведения, Общински съвет Карлово. Точка 1. Утвърждава предложението на комисията, назначена с решение номер 997 от 31.05.2018 година на Общински съвет Карлово, едноличен собственик на капитала на многопрофилна болница за активно лечение доктор Киро Попов Карлово и класиране на кандидата в конкурса за управител на многопрофилна болница за активно лечение доктор Киро Попов Карлово ЕОД. Доктор Христо Александров Пелев с обща оценка 4,90. Обявява за спечелил конкурса доктор Христо Александров Пелев. Точка 2. На основание член 147, алинея 2 и член 137, алинея 1, точка 5 от Търговския закон, Общински съвет Карлово избира за управител на многопрофилна болница за активно лечение доктор Киро Попов Карлово ЕОД, доктор Христо Александров Пелев, като на основание член 16, алинея 6 от наредба номер 9 от 26.06.2000 година определя възнаграждение в размер на 400% от отчетната средна месечна брутна работна заплата в лечебното заведение. Точка 3. Задължава кмет на община Карлово да издаде заповед, изключи договор за възлагане на управлението с доктор Христо Александров Пелев. Уважаеми колеги, тъй като госпожа Чолакова отказва да води точката, аз ще я водя и ще взимам отношение по нея. Уважаеми колеги, аз като пряк участник в конкурса, бех в комисията. Аз като пряк участник в комисията, която проведе този конкурс, предлагам да променим темата на докладната записка, да не е избор на управител, а да бъде утвърждаване. Значи всъщност
Аз предлагам следната промяна. Да, в заглавието. Утвърждаване предложението на комисията, назначена с решение номер 997 от 31 май 2018 година на Общински съвет Карлово, едноличен собственик на капитала на многопрофилна болница за активно лечение доктор Киро Попов Карлово ЕООД. Да, това да бъде и като решение в точка, да се остане точка 1, но да отпадне точка 2 и точка 3. Мотивите са, че на основание на редба 9, след като Общинския съвет утвърди решението на комисията, следва един 14-дневен срок на обжалване. И след като мине този срок, тогава вече се продължава по процедурата. Благодаря. Уважаеми господин председател, уважаеми колеги, искам да изясним един технически въпрос. Отказва ли заместник-председателя да води това заседание или не? Защото не е редно вие като вносител да водите некоректно. Искам да чуя от трибуната, има ли отказ от заместник-председателя. Благодаря. Ще ми дава трибуната, благодаря господин Нанов, тъй като ми беше отнета. Разбира се, че не съм отказала, знам, че по правилник аз трябва да водя. Дебатите, тъй като господин Шариков е носител на договора. Благодаря. А сега, след като взехме мнението на комисиите, чухме, господин Шариков, вие приемте ли това, което... Да, приемте, да, чудесно, приемате промяната. Така. Значи, в такъв случай преминаваме към дебати и гласуване. Заповядайте. Имате думата. Господин Андонов, заповядайте. Госпожо председател същ, господин кмете, колеги и администрация от общината. Аз ще се въздържа за тая докладна. Няма да очудя никой от вас. Единствената причина, заради която се въздържа, не отричам, когато в нормално състояние се намира господин Пелев, неговия професионализъм. Обаче, всеобща и на много по-високо ниво тайна е, че в по-голямата част от времето, когато управлява болницата, той се намира в състояние, което не е нормално да бъде. И ако тая докладна бъде подкрепена от мнозинството, тези, които гласуват за, ще ги помоля поне да следят в какво състояние се намира от кандидатка доктор Пеле, защото ако продължи по същия начин, това ще бъде буквално гавра с здравеопазването на община Карлово и близките общини до нашата. Благодаря. Госпожо председател, госпожи и господа общински съветници, преди да преминем към гласуването, аз предлагам общински съветници, които ще влязат в конфликт на интереси в рамките на това гласуване, да го засвидетелстват и да ни участват в него. В момента сме към промяна и в нашия правилник, свързан с последните изисквания, свързани с конфликта на интереси на длъжностни лица, които заемат отговорни публични позиции, включително и общински съветници от цялата страна. И аз смятам, че преди това гласуване, ако ние го направим, ще демонстрираме желание наистина да спазваме тези промени, които вече бяха прети от Народното събрание. Уважаеми колеги, искам да бъда пределно ясен. В момента ние коментираме не качествата на спечелилия, а коментираме резултата от конкурса. Така че аз не виждам никакъв смисъл да се питаме дали има конфликт на интереси. Аз искам да чуя от вас, вие приемате ли резултата, който се получи при този конкурс или не? Обвинявате ли комисията в нещо или не? Това искам да чуя. Благодаря. Уважаеми колеги, ако няма други изказвания, нека да преминем към утвърждаване решението на комисията.
А това утвърждаване става поименно, с поименно гласуване, в режим на гласуване с мен. Антон Андонов. Въздържате се. Бомба Карчева. Въздържал се. Веселин Бошков. Да. Виолета Иванова. Джемил Каралиев. Да. Диана Стайкова. Добре. Дона Тодоров. За. Ермо Попова. Отсъства. Иван Долев Иванов. Да. Иван Станчев. Въздържал се. Иван Молов. Да. Иван Трифонов. За. Иван Николов Иванов. За. Илиан Вълков. Отсъства. Илиана Лалова. Манол Манолов. Мехмед Маджур. За. Павлина Брайкова. За. Пенчо Чакръков. Петър Ганев. Пламен Славов. Радослав Денчев. Светлозар Янков. Севдалин Янков. Стефка Савова. Стоянка Трифонова. Стоянка Кръстева. Тани Пимпилов. За. Теодор Шойлеков. Въздържал се. Тодор Диклиев. Отсъства. Тошко Стоев. Въздържал се. Светелина Раленекова. За. Благодаря. За протокола. 17 за. Против няма. Въздържали се 12. Докладната се приема и подкрепя. По процедурата може. Процедурата. Заповядайте, господин Славов. Господин Чолаков, обръщам се към вас като председателстваща днешното заседание и в тази му част. Обръщам се и към господин Шойлеков като председател на Общинския съвет. В хипотезата на оспорване от областния управител на решение не само на нашия общински съвет, а и на други общински съвети, искам да ви попитам, при 17 гласа за от 33 общински съветници, взето ли е това решение, подкрепена ли е докладната записка в този вид, който беше представена от нас, след като областният управител заявява, че решение в числения състав на нашия общински съвет се взимат с 18 гласа за. Искам да кажа, че първото дело, което заведе срещу нас областна администрация Пловдив, ние спечелихме на административен съд Пловдив. Те обжалват пред Върховен административен съд и може би края на юли или началото на август ние ще получим отговор и решение на Върховния административен съд. До тогава важи нашето решение да взимаме решения с 11 гласа, т.е. това е повече от половината от общия брой на общински съветници. Така че до тогава ние взимаме по този начин решенията си. Да се увеличат възнагражденията. Давам ви прост пример. При изкарани пари за месеца по 270 000 лева, заплатиха дейност 220, защото бюджетът е лимитиран така на базата на месец феврари. Всички знаете месец феврари, че е от 28 дни, не от 31 ден. Още оттам създаване на бюджета за месец април при нов рамков договор е намален бюджет с 10%. Как ще коментирате обвиненията, че ходите в нетрезво състояние на работа? На такива обвинения нямам коментар. Аз не слизам на нивото на господина, който се изказва.